Инженер Кръстев Нанев, живея на улица Воден 19 и не мога да си влеза в собствения апартамент. Вас са ме евакуирали или вие бяхте отвън като се заплахи? Не, бях отвън и тръгнах, нося си един багаж там. Взех от апартамента на жена и исках да си влеза вътре, да си върша работа. Имам си работа в собственото си жилище. Разбрахте ли всъщност какво е там? Ами казаха ми тук, значи не самите полицаи, а другите хора там, че имало някаква граната на отсрещния край. Значи срещу нашата сграда, в другата сграда, в Мазата, извикали един водопроводчик, който да прави ремонт на водомера и човека намерил една граната. И обадил се съответно, идва полицията, евакуира всички граждани, които тук живеят и чакат да дойде специалисти от армията, най-вероятно от флота, които да обезвредят тази много страшна граната. Разбрах, че вие сте били военен, нали така? Да, аз съм завършил военно-морско училище и съм капитан лейтенант от запаса. Тази граната най-вероятно от някоя война останала от някой дядо. Тази сграда е 150 годишна. Естествено, че там, където е копал, той е около тръбата, където е водомера в една много стара назад, от временно, Бог знае от кога е останала. Едва ли някой си е отишъл и да я сложил там. Това нещо няма как да стане. Тя се е била там от вероятно Първа, Втора световна война, някъде от тогава. И тази граната не е толкова страшна. Аз им се чудя защо правят това отцепване, защо не дойде един специалист, а той трябва да е в рамките на половин час максимум. Защото ние сме във Варна, щаба на флота е тук. Няма кой да разпореди. Днес е понеделник, работен ден. Значи всички са си на място. И що ни пратят един специалист да отиде да я види? Най-елементарното е просто да я вземе и да я занесе някъде и да я взривят, ако трябва да я взривят. Това е елементарно. Нямам обяснение за действията.